И здравейте хора, аз съм Никита Про, тук с мен са Дидака Мадафака и здравейте хора, и Смарта БГ. Сега ще играем на... Ще играем на Майнкрафт, че не мога говоря. Аз... Сървъра го прави Смарта. И прави най-голем. Ние двамата ще снимаме, обаче Дидака не. Да. Той има само 1-2 клипа. Между другото. Бата, защото лърквам. Лагва! Я влезнете в Ники. Няма. Не, бе, ето така, да му влезеш в главата с твоята. Да видиш колко е готин. Влезни наистина, много е готин. Абе, не е готин. След малко. А, та крава, какво става на та крава? Убийте я. Поза мен е това дърво. Без заплюване. Окей. Okay. Всеки каквото си подхвана. Аз си подхващам това. Аз си подхващам това. Кой прави крафтинга? Ти. Този път всички ще живеем заедно. Да, наистина. Аре. Защото... Иначе става тъпо. Да, и тебе те убиват. Постоянно. Да. Аз си се разхождам. Ти, не ти пука. Да. А той един път, нали, вчера, като играхме на Майнкрафт, да. Той има постоянно, нали... Зомбита, крипъри, скелети... Бате, зомбито ме уби само, защото скелета ме почна. Да. И само то някакво си идва, някакъв тъглайф и треси. Казва си, Аладин, мадафака и почва. С един хит. Аре, бега, бе, ти ме пречи. Убих кравата от един удар. Някой е почнал. Ники, ти ли е почнал? Не. Той я беше почнал. Виж, аз ще гледам да събера малко сапинги. Давай. Аз пусна вече да го нямам. Аз имам. Аз не. Браво. Аз си яко ще имам. Да ходим към планината. Не. А, да. Стойте малко, само да си я направя дъски. Аз направих крафтинга. Аз дъски да направя. О, имам дъски. Саплинг. Дъски. Дъски, бе. Дъски, бе, тъп. Имам вече един саплинг. Аре, бе, какво става? Някой от вас има ли саплинги? Но. Аз имам. Аз имам храна. Вземи крафтинга. Искаш ли храна, okay. Ники, искаш ли храна? После. Аз имам саплинги. Арбе, Ники, ела. Ники, айде да събираме саплинги. Okay. Ма дай, и аз имам един саплинг. И аз имам. Бобе. Аз съм от другата страна. Бра. Крафтинг в мен. Аз съм много тъп. Що? Аз съм Ерик. Не си направих брат в той. Така... Аз съм Ерик Прасунчо. На брат. Ама не е пресия, другия. Да, наистина има прасе от среща. А? Ама защо не го уби? Защото трябваше да правя оръжие. Дай ми крафтинга да си направя оръжие. А, окей. Ето. О, човек, аз не разбрах. Ябълка и саплинг. Браво. Имам 4 саплинга. Браво! Аз имам само един. Аз имам... О, ви... Тук ли се слага това нещо, бабе? Кое? Аз ти имам горе да убия една крава. Да. Аз имам саплинги тук. А 4 ще ни устройват ли? Аз имам 1, значи вече имам 2. Значи общо 6 саплинга, май са ни добре. Е, ти нали имаш 4? Да. Аз 2. 4 или 3? Не, 2. Значи 6. Да. Добре, извиня. Кой от вас има ябълка? Ти. Йей! А кой има пържолка? Ти. Аз се качвам за крава. Така че... На планила почти щупена брадва. Ти. Да. А кой има много здрави инструменти? Ти. Да. Ама Ники, той ни застави, той... Не съм! О, я взех един саплинг. На планината.
И аз взех един сапинг, още един. Да. Да кил на една крава. Кой има една крава, ходиш? О-хо! И аз имам ябълка. Ама аз слизам вече. И аз имам ябълка вече. Аз чупя кава, гдето да правя. Готиното е, че е... Готиното е... О-о-о! Четири саплинга. Човек, аз забравих, че снимам. Аз едно не. Знаеш колко пъти ми се е случвало, като съм с вас? Да, той вчера снимаше, преди ти да дойдеш и даже не си спрях клипа, като отирахме навън. Да. И даже не каза, ударете един лайк и там... Не, че ти го каза, ама... Хора, ударете един лайк и се абонирайте за каналите. Да, така, по средата на клипа. Перфект. Еми, пак може. Къде сте, бе? Ой! Хора, игнорирайте ги тези звуци. Моля ви. Къде си бе? Между другото, аз имам 6 саплинга. Кол! М? Видях кол. Той аз бях видял кол, ма го пропуснах. Ти си нокюров. Кой? Сте. Вика, ооо, камъч. Искам аз камък. Абе, гледай го, ебат ти на ханика. Искам да си събереш камък, ти имаш. И аз си събирам. Аз си събирам камък най-спокойно. Абе, сори, бе. Пази си. Аз тука си събирам камък най-спокойно. Аз няма да живея с теб. С теб. Плиз, ето ти. Какво? Ето. Какво? Отиди си събереш кола. Не. Аз колко кола имам? Имам едно. Стефи, да. Дай ми крафтинга да си направя каменни работи. И аз искам крафтинга. Тука съм. Някой да пусне да оцелява, да се зарежда, защото аз... Кой ли може да го пусне? Интересно ми е, знам. Аз, но това се смята за чит. Ама аз съм от две сърца, бе! Яш! Яш са пуни 3 кила банани. Е, чак по толкова. Дали? Чакай, то е невъзможно да изядеш са пуни 3 кила банани. Не се зарежда. Аз съм ял сапун. Напълна ли си? Това не се яде, бе! Кое? На степ, казвам. Ма кое? Ер да живеем близко до спална. Той кое яде? Кожата. С нея се прави седло и броня. Не се яде. Не се прави седло. По принцип в другите версии, в които можеш да си направиш седло е с кожа. Аз имам за храна. Иначе тук седлото се улавя. Не само. И у... Глей как мазна ми остави крафтинга. А ти към мен ли идваш? Ай, чакай ме и аз. Чакай ме и аз, бе. Аз нямам храна, нито... Еми, аз затова отивам! Аз ще изча... Сега ще ти дам моята ябълка. Ти колко саплинга имаш? Четири май бяха, напомня. Четири са. Да, обаче... Стефи! Аз обаче някак си по пътя... Ела, долу. Аз по пътя някак си намирам саплинги и вече имам... Там, аз вече имам 7 саплинга. Дадох му ябълката. Си, за да оцелее. Ама ще... сега и аз съм гладен. Аз ще изчакам да огладнея малко повече, да си ям ябълката. Аз съм на 3 сърца. Аз пък, на 3 бутчета. Ето ти бутче. Той ти даде. Ама аз го взех без да искам, чакай. Give me! Give me, son. Чакай, къде си? А, ето ме! Ето ти го. Само аз имам такъв скин. Да знам. Аз попочинах да го имам. Абе, вие още снимате, да знаете. Е, го там, бе! Още снимате? Знам! Знам. Ама ме отров! Кой, бе? Бутчето! What? Защото беше сурово, сигурно. Да. Ама... Оооо! Give me the food! Колко съм мазен! Върни го! Окей. Ма кожата е... Всичко... Е, общо, просто сега на мен ми трябват. И на мен ми трябват.
Ти на колко си? Виж аз на колко съм, ти на колко си. След това ще... Аз ще изчакам дългодня малко повече да си използвам ябълката, защото тя храни доста. Напротив. Храни едно или две бутчета. Долу не! Аз ще убия... О, не! Какво бе? Що не ми казваш по-рано, бе? Какво бе? Това си пече за мене кралата. А, не ми дреме! Най-мазно си я взех. Колко месо имаш? Хора, ела става тебе, тъмно. Супер. И... перфектно. Ела те ми бе, кокошки грозни. О, супер, имам си бутченце. Сега че го ям. 50% да се отровиш. Отрових се, да. Ама съм много гладен, така че знаеш колко ми дреме. Аз имам минус едно бутче вече. О, аз съм отровен. Аз съм минус две отровен. Кой иска да бутче? Пукнеш. Кого? Аз! Който го хвана? Ники. Яш още, батко! Още се отрових. Аз ти имам за зомбита. Аз имам с тебе. На мене ми трябват паяци, а не зомбита. Защо са ти паяци? За нишки. Бълица. Да, именно. И за лък. Да, и за лък. Просто за лък трябват малко сега повече нишки. Сега зомбитата ще ни трябват най-много. Да, трота. За кое? Охо! За кое са ти зомбитата, бе? Дават те, пак ти дават храна, ама която те отровя. Е, да. Да, ама знаеш ли колко реген го? Крипър! Крипър за тебе, крипър за тебе! Видях го от твоя телефон. Аре, изчакай, бе! Давай, давай, давай. Изчакай, да! Пази се, пази се! Пази се, паяш! Той е набелязал мен! Остави го, остави го. Не, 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 не! Ники, за тебе! Уби го, браво! Ники, за тебе! А, бати, що не казваш, бе? Казах ти, Ники! Не, пи, на тебе!